Здравейте на всички! Добре дошли отново в каналът на Кико. В днешното видео ще ви покажа как да си настроите телефона да показва скоростта на вашия интернет горе в тази лента в горния край на телефона. Имах зададен такъв въпрос от един от моите абонати и обещах и няма как, трябва да се изпълня обещанието. За всички от тези, които не са се абонирали за каналът ми, сега е момента да го направят, така няма да пропускат следващите мои видеа. Или ако искате да получавате информация, натиснете камбанката, така ще ви идва винаги съобщение, когато пусна нов клип. Да, доста добра работа върши измервателя на интернет. По този начин горе-долу виждаме каква е нашата връзка, дали мобилна, дали Wi-Fi, с какъв интернет използваме. Така че е хубаво всеки да има това нещо на своя телефон. Ами нека да ни, както винаги казвам, да не губим време, да започваме. Значи моделчето, което първото, което ще ви покажа, днес ще ви покажа върху три телефона, с които разполагам. Първият е Huawei. Значи този телефон има вградена такава функция, ето както виждате, е вече активирана. За целта трябва да влезем в настройки. И тук горе в търсачката пишем покажи ето и излиза в дисплея и яркост разделът покажи скоростта на мрежата. Чукате върху него и ето е отметката, аз съм я дал в момента, защото вече ми работи това. Иначе ако е махна, ето виждате, няма вече измерване на интернет. От тук давате отметката, излизате и вече сте готови. Много лесно е. Вече може да измервате скоростта на интернет. Сега ще ви покажа за следващия телефон, Xiaomi. И ето, приятели, вече сме с следващото моделче телефон, Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Както виждате, горе в лентата още няма за измерване на интернета. Ами и тук, както при предишния модел Huawei, влизаме в настройки и тук пишем пак в лентата за търсени покажи. Ето става разлика, че тук на предишния телефон пишеше скоростта на мрежата, а тук пише покажи скоростта на връзката в раздел дисплей и контролен център. Това е разликата, но само като напишете покажи, би трябвало да ви излезне, ако имате тази опция на вашия телефон. Чукаме върху нея и ето покажи скоростта на връзката и даваме тази отметка и ето веднага тук горе виждате в лентичката горе се показва измерване на скоростта. Така. И ето вече може да изпробвате, да влезете в TikTok, да речем, няма значение, аз съм в момента в моят канал, влизате в някои от клиповете и ето виждате горе, в момента 3.3 мегабайта дърпа този клип. Нали, гледате каква е консумацията на интернета в момента, ето 6.3, което не е, е Wi-Fi връзка, което въобще не е слабо. И доста добре. Ами, това беше, приятели, за второто моделче.
Сега ще ви покажа за следващия модел, ще е Samsung и всички останали, защото пред този Samsung, който ще ви демонстрирам, няма тази функция, но за сметка на това съм подготвил един друг вариант, ще ви покажа какво може да се направи. Така че останете с мен, продължаваме. И ето сега вече с трето телефонче, модел Samsung 7H, сравнително вече по-старо моделче, но все още на линия и изпълнява своите функции. Така, за целта ще ви демонстрирам в него, влизаме в настройки и тук пишем в лентата покажи. Но вече тук няма тази функция, която имаше при първите два телефона, при Huawei и Xiaomi. Има други функции, но няма тази, която да покаже скоростта на интернета. Нали, може би за този модел. Сега за по-новите модели може и да има вариант, затова вие изпробвайте, потърсете, ако пред този и ако тогава не може да намерите, има вече друг вариант, който съм намерил за такива, които нямат тая функция на телефоните си, дали е Samsung, дали е Nokia, стига да е Android устройство с операция Android, тогава ще могат да станат нещата. Така, значи варианти са два. Единият е да влезете в Google Play магазина и да изтеглите тази програмка. Другия има го APK файл, съм качил в моят канал в Telegram, като единият вариант е влизате в Telegram и тук горе в търсачката само сменете, пишете Kiko, ето help yourself и ви излиза моят канал с близо 2000 последователи, чукате върху него, тук долу давате присъединяване и ето вече програмката може да я изтеглите. След като сте се присъединили, даваме изтегляне. Малка е програмката, близо 7 мегабайта. Така както виждате горе в бара, нямам скоростомер на интернета. Сега ще видим какво ще се получи. Така, от тук излизаме. И сега тук трябва да намеря файлчето и да инсталирам програмката. Значи ако я стеглите от Telegram. Аз само да ви покажа още един вариант на бързо. Другия вариант, който е влизате в TikTok и като намерите моят канал, първоначалната страница, чукате тук върху линка и ето линка въпраща директно в моя канал в Telegram и пак по същия начин сваляте програмката. Така, излизаме и продължаваме. Сега трябва да намеря тук на този Samsung файлчетата се намират изтеглени тук в мои файлове. Не сега, така, вътрешна памет влизаме и търса папката Telegram, защото аз го изтеглях от Telegram. Така. Ето папката, чукаме и Telegram документ и търсим, ето го, инсталационния файл. Искате ли да инсталирате? Даваме инсталиране. Чакаме малко да се инсталира. Ето вече е готово. Сега ще дадем отваряне.
Да, от тук праща в Google Play магазина, от тук давате просто отваряне и ето вече програмата е готова. Дали? Ето както виждате вече, ето тук в горния ъгъл има изкаран скоростомер, който вече измерва вашата скорост. Дали? Но има вариант. Ето тук е в настройки. Единият вариант е да ви показва скоростта така тук в този горния ъгъл, в ляво, по този начин. А другия вариант е, давате тази отметка тук. Така. Сега давате тази отметка и тук ви трябва да дадете това позволение, за да може да се показва на други приложения. Така. Връщате. Излизате и ето вижте, вече имате скоростомери тук отгоре с две стрелкички, апаут и download, което е доста ефектно и може да видите каква скорост с интернет консумира в момента телефонът ви. Наричам, тук се връщате, пускате един клип, няма значение. И ето виждате как се променят цифрите. Така че това е, скъпи приятели, за всички тези, които имат Android устройства, дали ще са Nokia, дали ще са Мотороли и така нататък. Всичко мисля, че няма да има проблем и ще могат да се получат нещата. И ще може да виждате скоростта на интернет си по този начин. Ами, това беше всичко от мен. Надявам се да съм ви бил полезен. Абонирайте се за канала ми, ако не сте още го направили, и натиснете камбанката, за да може да ви идват съобщения, когато пусна ново видео. Лайквайте, споделяйте с приятели и до нови срещи. Чао от мен!